Здравейте и добре дошли в фирма Мончев, Дивен Се. Днес имаме двоен празник. Фирмата навършва 98 години от създаването си и престоя на българския пазар с стабилните продукти на фирма Shell и любезния си персонал. Защитава добре своето име на територията на град Казанлък и областта. Втория празник е теглянето на томболата, която стартира в началото на 2018 година. Брандирала е на надписите. Шофирай внимателно, някой те обича. Знаете, все по-често и все по-големи катастрофи стават с България и мотото и логото на фирмата е да помагаме, за да се намалят и предотвратяват максимално тези происшествия. В томболата участват всички клиенти от началото на годината до момента. Ще бъдете изтеглени награди. Мъжка и дамска тениска, любезните ми колежки ще ви покажат какво става въпрос. С брандирано логото на кампанията. Това е и една голяма награда. Торта, предоставена ни от фирма Халай. Ще започнем с теглянето на томболата. В кутията, която е запечатана, както виждате, са всички участници в томболата. Това са клиенти на сервиза, които са минали при сервиза. С вътре е дубликат от касовата бележка за услугите, които са ползвали в сервиз Мончев и в Дисе. Ето кутийката. Разбъркване прилежно. И първата награда е Стефан Койчев. Стефан Койчев, повтарям. Следващата награда Деян Дончев. Деян Дончев. Стефан Гайдаров. Следващата награда е на Стефан Гайдаров. Ще бъдат изтеглени 11 награди, забравих да кажа, и голямата награда е тортата. Следващия печеливш е Тодор Тодоров. Тодор Тодоров, клиент на сервиза. Следващия печеливш е Тодор Маринов. Тодор Маринов е следващия печеливш. Косю Хасър Басанов. Косю Хасър Басанов. Следващия. Станаха 6. Следващия печеливш е господин Стоян Желев. Станаха 8. Следващия печеливш е Минчо Панчев. Минчо Панчев. Изгубиха ни са дамите тук от печелившите. Следващия печеливш е Христо Пиргов. Христо Пиргов, станаха 2, 4, 6, 8, 9. Следващия печеливш е Стефан Апостолов. 10-та награда. 11-та награда е на Бончо Георов. Бончо Георов е 11-та награда. И голямата награда от томболата, торта от фирма Хавай, подарък, е на Владимир Сториус. Владимир Сториус, да. Печели голямата награда. Благодарим ви за вниманието. Заповядайте отново в сервиз Мончев. Възползвайте се от любезните услуги и персонал, които предоставяме. И шофирайте внимателно. Някой ви обича.